Това са лети джанти. Не, ми да, ама 15-ки са май или 16-ки, много големи се виждат. Мапса. Не ми идея какви са джантите. Не ми идея колко бройки са. В едно пале. Изобщо в целия камион. Ама права оферта на гледащите клипа. Ако някой даде 50 000 евро, му отдавам и камиона и стоката. Тия джанти си струват пара. Не ми идея колко, ама са си цифра. На следващото товаряне, ако имам ръкли, 50 000 евро, отдавам камиона с стоката. Има ли бизнесмени от вас? А, вие ме. Аз веднъж съм го правил, само че камиона беше пълен с маргарин.